Представителният тим на Левски проведе последната си за седмицата тренировка. Заниманието, което бе на един от помощните терени в комплекс Георгия Спарухов, логично съвпадна с часа на юбилейния матч на сините с шведския Юргонден. Матчът е в събота от 16 часа на националния стадион Васил Левски, а в него дебют за сините ще направи дощият на проби от третодивизионния Шумен бразилски офанзивен футболист Коелю. Срещата с шведите обаче ще пропуснат контузените Диаби и Гаджев, които обаче трябва да бъдат съхранени и да са готови за дербито с Лудогорец идната неделя.